Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Опасно горещо. В три области в страната – Плевен, Русе и Велико Търново – се очакват температурни рекорди. Такава горещина не е имало през годините. Аз съм на 74 години. Събранието в Северна Македония ще обсъжда предложенията за промени в Конституцията, с които трябва да впишат и българите. Пожари и наводнения. Европа е в капана на природни бедствия. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Опасно горещо е днес. Очакват се нови температурни рекорди. Код червено за температури над 40 градуса е обявен за областите Плевен, Русе и Велико Търново. За екстремните горещини и мерките сега с повече подробности Пламенка Тонева. Добър ден! Най-горещо днес се очаква в областите Русе, Велико Търново и Плевен. От Националния институт по метеорология и хидрология предупреждават за температури до 42 градуса. В момента градусите в Русе надхвърлят малко над 37 градуса. Лекарите препоръчват още да не се излиза навън между часовете 11 и 19. Как се справят русенци с горещините и какво още съветват специалистите? Нека да видим. През годините голяма част от рекордите за най-високи температурни стойности през лятото в страната ни са отчетени в Русе. Въпреки това русенци не помнят да е било толкова горещо. Като стане 12 часа, се прибирам и повече не излизам до 5. Ако излязам на слънцето, ще получи някакъв удар. Много такава горещина не е имало през годините. Аз съм на 74 години. Да отивам на работа с повече течности обикновено и търся хладинка. Но Русе си е по принцип град с големи горещини през лятото, така че ние русенци малко сме свикнали. Много години тук се знае, че няма пролет, няма есен. Тук е директно лято, на другия ден ските. Десети ден доброволци към Младежкия червен кръст в Русе раздават бутилирана вода и съветват хората как да се предпазят от жегата. Специалистите напомнят, че най-рисковите групи са малките деца, бременните жени и възрастните хора. Хубаво е винаги в себе си да носим вода, винаги да търсим сенчестите места и най-важното, което казваме на хората, е никога при дори малки симптоми да усетят някакво неразположение, чувство на световъртеж, самата температура, температурната разлика отвътре и навън не трябва да бъде повече от 7-8 градуса. Заради високите температури в три участъка на територията на областта е въведено ограничение на тежкотоварния трафик над 20 тона между 13 и 21 часа. Целта е да се избегнат деформации на асфалтовата настилка. Няколко души са пострадали след като земетресение с магнитуд 5,5 разлюля тази сутрин Южна Турция. Най-засегнати са окръзите Адана, Кахраман Мараш, Османия и Газиентеп. Ранените са в Адана, като повечето от тях са с щупени крайници, защото заради паниката са скачали от тераси и прозорци. Това е районът, който най-силно беше ударен от русовете с сила 7,6 и 7,7 през февруари тази година. А Гърция продължава борбата с пожарите. Народос определиха ситуацията като библейско бедствие. Тежко остава положението и на Корфу. Евакуацията и на двата острова продължава. Пожари горят и в Турция, като най-сериозно е положението в Анталия и Кахраман Мараш. В Алжир жертвите на огъня вече са 34, като 10 от тях са войници. Опитите за овладяване на пожарите продължават. В Италия, освен с огъня, се борят и с последствията от силни бури.
Осми ден продължава гасенето на пламъците на остров Родост. Акцията тази сутрин започна с няколко самолета и хеликоптери. Според местните са необходими още машини, които да заливат огнищата с вода. Това, както и палянето на контролиран насрещен огън, са сред най-ефективните методи в борбата с стихията. Към момента от Родост са евакуирани около 2500 души. Днес на острова обаче се очаква да пристигнат нови туристи. Те ще почиват на места, които са далеч от пожарите. Евакуацията и от остров Корфу продължава. И там, както и на Евия, ситуацията с пожарите остава сложна. В помощ на гръцките пожарникари се включиха техни колеги от България, Румъния, Турция и Сърбия. С 43 огнища се борят на италиански остров Сицилия. Гасенето на пожарите е затруднено от изключително високите температури. Всички досегашни рекорди в Сицилия вече са в историята. Температурата в най-горещите часове вече достига между 46 и 47 градуса по Целзий. До обяд летището в Палермо беше затворено. Причината – пожар близо до аерогарата. А в провинция Монца имаше силни бури и градушка. Жители на Десио са запечатали стихията. На кадрите се вижда буквално пелена от ледени късове и как ураганният вятър изкоренява дървета и отнася фасади. Няма данни за пострадали. Нанесени са материални щети, на места има наводнения. Силна буря в германската столица Берлин. Обилен дъжд наводни улиците в града и затрудни движението на метрото. Има много изпочупени дървета. Пожарната служба в профила си в Twitter определи ситуацията като извънредна. Все още се оценява степента на щетите. Няма информация за пострадали. Българските пожарникари, които се включват в борбата с огнената стихия в Гърция, ще бъдат пренасочени към южната част на страната. Това каза в деня започва главен инспектор Петър Петров. Той каза още, че ситуацията, макар и трудно, постепенно се овладява от екипите. Според него обаче, с всяка година пожарите стават все по-опасни. Ситуацията в всички части на Гърция леко по леко започва да се овладява. Както казах, има достатъчно техника и хора на терен, които да се справят с бушуващите пожари. Година пожарите в Гърция са все по-големи, както в Гърция, така и в България, така и в цяла Европа. Както го виждаме, разговарих с гръцките колеги, те също го потвърждават. Да, определено пожарите стават все по-големи, все по-отложни, времето се променя и ние ще трябва също да се напаснем към тези промени. Първо заседание на Конституционната комисия на парламента. Депутатите очертаха кръга от идеи за промени в Конституцията, върху които ще работят. Единствено от Възраждане обявиха, че ще бъдат против всичко, което се предлага. Сега с още детайли от заседанието, Иво Никодимов. Добър ден. Амбицията на депутатите е в рамките на следващите дни да изготвят обща проекта за конституция, който най-вероятно ще бъде между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и ДПС, в който се очертават така няколко основни промени. Едните са в съдебната власт и разделянето на Висшия съдебен съвет на два отделни съвета, един за съдиите и един за прокурорите, както и статута на служебното правителство, като тук вариантите са два, по кой от тях ще се постигне съгласие, все още не е ясно. Единия е подалил оставка кабинет да продължи да управлява като служебен до избирането на ново правителство след провеждането на предсрочни парламентарни избори, а другият е да се ползват някои от конституционните модели, при които имат строго определен ред, по който да се определят премиерът, служебният премиер и някои от ключовите служебни министри, каквито пък предложения дойдоха от ГЕРБ СДС. Какво точно ще успеят да напишат депутатите, разбира се, предстои да видим. Обсъждат и въвеждането на конституционна жалба, която да бъде достъпна и за гражданите, но в какъв вариант също предстои да видим. Ето още от дискусията в залата. Добре е да заложим в Конституцията, че българската държавност се гради върху ценностите на просвещението, духовността, равенството, които са ни завещани от делото на Кирил и Методий, свети седмочисленици, апостола на свободата Левски и хората, които донесоха нашето възраждане. Всичките мислят, че имаме съгласие, че трябва да изпълним стандартите по отношение на съдийския съвет и съответно прокурорския съвет.
така че съдиите да имат самостоятелност и независимост, а по отношение на наказателното правосъдие и прокуратурата да има повече обществен контрол. Когато седнем да пишем вече с подробности текстовете по новия проект, съм сигурна, че ще намерим и този баланс, така че да не се отиде пък от една страна в абсолютна липса на отговорност. Ние от Възраждане ще отхвърлям категорично всички предложения за конституционни промени, внесени на този етап от представителите на сглобката. Наистина има въпроси, за които си струва да си помисли и да се говори по-сериозно, но има и такива, които не са в дневния ред на обществото. В помощна работа на комисията са поканени да се включат и конституционалисти, преподаватели от Софийския университет и бивши конституционни съдии, които и депутатите се надяват те да бъдат техния коректив, за да не изпаднат в крайности при промените на конституцията. Иво Никодимов за заседанието на Конституционната комисия в парламента. Събранието в Република Северна Македония започва да обсъжда предложенията за промени в Конституцията, сред които е и вписването на българите. След като на 19 юли премиерът Димитър Ковачевски внесе предложенията, Комисията по конституционни въпроси провежда първото си заседание. Тя трябва да реши дали изобщо да започне процедурата за промени. Те предвиждат вписването на българския, хърватския, черногорски, еврейски, словенски, египетски и еврейския народ. Първото гласуване в пленарната зала се очаква през септември, а целият процес трябва да завърши до 30 ноември, когато приключва и скрининг процесът на Евросъюза към Северна Македония. Промените трябва да бъдат приети до тогава, за да бъде свикана втората междуправителствена конференция между Евросъюза и Скопие или същинското начало на преговори. Опозицията от ВМРО ДПМН отказва да подкрепи промените, прокарвани според тях под, цитирам, български диктат. Република Северна Македония денес има неповторлива шанса да го направи клучниот чекор за да продолжи по европскиот пат, а потоа во забрзан интегративен процес во следните неколку години да стане и членка на Европската Унија. Уставните измени кои се пред вас не заогрозуваат ниту едно македонско идентитетско прашање. И тоа е целосно, јасно и прецизно, тоа е цврст факт. И воедно предлогот го продолжуваат и интензивираат процесите на патот кон целосна интеграција на Република Северна Македонија во Европската Унија. Войната в Украина. В последното денонощие руските сили са нанесли една ракетна атака, 72 авиационни удара и над 50 нападения с системи за залпов огън. Данните са на генералния щаб в Киев. През нощта беше обявена въздушна тревога в над 10 украински области. За шести път този месец с дронова беше атакуван Киев. Няма данни за жертви и ранени. Според Москва, руските сили са отразили най-малко 10 атаки на украинските сили в Краснолиманска област. Украинското настъпление изостава, но върви по план. Това каза в интервю за CNN украинският министър на отбраната Олексий Резников. Той добави, че Киев ще продължи с ударите по Крим и Кримския мост, защото ги смята за легитимни цели за украинските войски. Европа има капацитет да действа по-рационално от затварянето на граници за конкретни стоки. Това заяви президентът Володимир Зеленски в традиционното си обращение, като визира искането на няколко държави, сред които и България, за удължаване забраната на внос на украинско зърно, която изтича на 15 септември до края на годината. Имах изчерпателна среща с правителствени служители относно износа на украински селскостопански продукти през територията на европейските страни. Имаме ключово споразумение с Европейската комисия, което изтича на 15 септември. Това е крайната дата, на която изтича ограничението за износа на украинско зърно. Вярваме, че европейската страна ще изпълни задължението си и временните ограничения ще спрат да се прилагат. Всяко удължаване на тези ограничения е напълно неприемливо и не е европейско. Връщаме се у нас. Работници откриха труп на сепариращата инсталация за битови отпадъци в Русе. Полицията установява самоличността и как тялото е попаднало сред боклука. Трупът е бил в контейнер за смет, но не е ясно от кой квартал го е натоварил камиона, превозващ боклука. При изсипването на смета тялото попада в машината, която обработва отпадъците. Служителите веднага подават сигнал в полицията. Предполагат, че случаят е криминален. Убийство? Убийство? Друго нищо. Намерили в контейнера, разтоварен и горе на лентата. И тъстрин, 7 часа, 7.20, го прибраха.
полицията, с съдебната. Аз тук става 13 години, такива работи не съм намирал. Тялото е откарано за аутопсия, за да се установят причините за настъпването на смъртта, уточниха от полицията. След като приключиха следствените действия, тази сутрин работата на сепариращата инсталация беше възстановена. Марихуана, екстази и кокаин в Слънчев бряг. Полицията Бургас разкри престъпната група, която е продавала наркотиците на туристи. 8 чужденци от Нигерия и Гана, със статут на постоянно пребиваващи в България, са създали цялата престъпна схема. 7 от тях са задържани, а един продължава да се издирва. Дилърите са съхранявали наркотиците в тайници и са ги пренасели на различни места посред бял ден. Всеки различен ден имаме различни тайници. Тайниците в общи случаи са между 2 и 4 всеки ден. Местата, където се държат наркотичните вещества, в въпросните тайници са най-различни. Заровани в пясъка на плажните ивица, скрити в храстите или до малки търговски обекти в специално пригодени допълнителни малки тайници. Кметът на кюстендилското село Катрище заплаши с гладна стачка. Причината е безводието, което мъчи селото за поредна година. От седмици е обявен воден режим, но в малкото часове, в които се очаква вода, в чешмите няма и капка. Как се спасяват хората в най-горещите дни от годината, Али Мисанков разказва. Вода за готвене и миене от бидони и саморъчно направени душове с вода от реката. Това са временните решения за жителите на село Катрище, които продължават вече месец. Къпим се с това дуче. Тук вода не е от една седмица и повече грам вода не е. И тук пълниме с шишета, къпеме се тук и така. Не мога да се обръснеме, нямаме вода. От две седмици грам вода не тече. Трагично е положението, много трагично. Нямаме вода да се изкъпеме, за миене да не говориме. Заради бездействието на институциите и липсата на решение, кметът на малкото населено място заплаши с глад местните власти и държавата. Ще гладувам от сряда, когато ще е сесията на Общински съвет Кюстендил, на която надявам се има изпратена покана до управителя на Кюстендилска вода, да разясним как ще се случат нещата в спешен порядък. В най-топлия ден в годината, когато метеоролозите очакват температури от над 42 градуса, единственото спасение в жегите на хората в село Катрище е тази водоноска. В позиция до БНТ от Община Кюстендил казаха, че се водят преговори с различни институции и се търсят варианти за авариен водопровод за село Катрище. Докато това се случи, водоноски ежедневно ще подсигуряват питейна вода за хората. А мащабният ВИК ремонт в Стара Загора се очаква да приключи до края на тази година. Той е финансиран по оперативна програма Околна среда на стойност близо 122 милиона лева. Подменя се старите тръби и се изграждат нови колектори, което трябва да доведе до значително по-малки загуби на питейна вода и подобряване качеството на ВИК услугите. Това обаче причинява и доста неудобства в града. Към столицата, където след 3-годишна пауза отново ще има нощен градски транспорт. Той беше спрян в началото на COVID-пандемията. Цената на нощния билет се запазва 2 лева, а след реформи в системата, вече годишните карти, както и тези за 24-72 часа, също ще важат в нощния транспорт. Такива бяха новините до този час. Предупреждаваме ви отново, че днес очакват температурни рекорди. Не стойте на слънце, пийте повече вода. В столицата са отворени пунктове за раздаване на вода, както и в много градове. Хубав ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.